Добро утро. Поредният опит за приватизацията на БДЖ товарни превози се провали. План Б предвижда оздравяване на дружеството. В същото време пък загубите намаляват, но амбициите на Транспортното министерство очевидно са по-видими и по-бързи резултати. Транспортният министър Ивайло Московски вече е в студиото. Добро утро. Добро утро. В началото ще започнем за това, че докато БДЖ изпитва трудности, пък железопътната инфраструктура се развива. От вчера жителите на Любимец вече разполагат с изцяло нова ЖП гара. Открит бе и обновения железопътен участък Любимец-гръцка граница. Той е с дължина 24 км и позволява скорост на движение на влаковете от 160 до 220 км в час. Хората в Любимец признават, че новите придобивки ще улеснят живота им и ще го направят по-бърз. След 143 години Любимец отново има нова ЖП гара. 15-те служители, които работят там, признават, че работата им е напрегната, защото отговарят за много животи и за сигурността на движението. Новите придобивки обаче ще направят работата им по-лесна. Улеснява се много работата, удобството се повишава на служителите, осигурен им е комфорт, за пътниците също, така че всичко ново е много хубаво. Димитър Савов работи в системата на БДЖ от близо 20 години. От две е началник гара. Строителството ми е под наше наблюдение. Радваме се за новата гара. Това предполагам, че е мечта на всеки един служител на железниците да работи в такава прекрасна нова постройка. Страхотна гара. Пътниците също признават, че сега по-често ще използват влака за транспорт. Пътуваме. Сега вече се надяваме да ми е удобно, да ми е лесно, приятно. Мене не ми се налага, но на децата се налага. Приятно е, удобно е с влака да се пътува. Как ще улесни живота ви тази нова гара? Ами, по принцип повечето пътуваме с коли. Ама, надявам се вече сега с построяването на новата гара да има повече пътници. Красиво е направена, доволни сме всички. Новоизграденото ЖП трасе Любимец-гръцка граница е част от проекта за модернизацията на ЖП линията Първомай-Свиленград, който е на обща стойност 424 милиона лева. В рамките на проекта за изграждане на ЖП линията Първомай-Свиленград са модернизирани ЖП гарите Димитровград, Нова Надежда, Симеоновград, Любимец, Свиленград и Харманли. Очевидно хората имат нужда от железниците, защото виждате как реагират на това, което се случва. В началото на този разговор обаче искам да сме пределно честни и да си кажем, че от средата на 90-те години държавната железница постъпателно върви надолу. Разликата е, че през последните години поне се намалиха вече загубите и дълговете. Казвам го от средата на 90-те, защото не е редно един човек да носи отговорност за нещо, което се случва дълги години. Обаче, какво сочи вашият анализ? Защо този процес толкова дълго продължава? Темата железници е действително най-голямото предизвикателство за мен и екипа ми. Това са проекти, които в крайна сметка виждаме като крайен резултат, това, което показахте, но трябва да знаете, че зад един такъв крайен резултат стои изключително много труд, изключително много усилия на цели екипи от инфраструктурата, и от оператора, и от Министерството, и съответно от фирмите изпълнители. Включително, за да можем вчера да покрием максималните скоростни параметри на инфраструктурата, над 200 км, над 210 км успяхме да развием с подвижен състав, който не е наш. Ние го взехме под наем от австрийска компания и всъщност... И така изпробвахте, дали добре са свършили работата? Дали е направен както трябва проекта и дали се изпълняват параметрите скорости. Затова казах, че наистина най-голямото предизвикателство БДЖ оператора е в вече дълги години от предишния ни мандат е в много тежко финансово състояние. Полагаме максимални усилия то да бъде първо спасено и после оздравено. Коректно казахте, че приватизацията на товарни превози се прекрати като процедура, тъй като ние
преди повече от година като политическо решение взехме да има приватизация на компанията Товарни превози, именно поради причината, че от една страна те много трудно се адаптират към либерализирания там пазар, той е либерализиран от доста години по европейска директива. На второ место, освен че се конкурира с 8 оператора, които са от частния сектор, които гъвкаво си менеджират дейността, Товарни превози има зад себе си над 100 милиона дългове, които допълнително му утежняват ситуацията и преценихме, че като политическо решение е правилно, така или иначе е либерализиран пазара, да видим дали има частна инициатива или частен потенциален инвеститор. След повече от година опити на агенцията за приватизация се оказа, че няма нито един желаещ. Затова и вие споменахте, ще реализираме план за преструктуриране. Предварително уточнявам, Министерството нито уволнява, нито назначава хора в БДЖ. Имаше и коректно бях запитан дали има предварителни разчети. На тях отговорих цифрата, която споменах преди, но това са разговори, които ще се проведат между ръководството на БДЖ, Товарни превози, синдикатите. Ще се търсят варианти. Там има възможност с изваждане на дейности да отидат към други структури на Министерството. По темата инфраструктура, знаете, че в оперативна програма Транспорт са заложени основно трасетата, които касаят връзката между турска и гръцка граница при Свиленград. Там имаме оперативна съвместимост с съответно турските и гръцки железници. Всъщност, да, какво ще бъде продължението на това, което вчера направихте и открихте? Буквално до края на лятото ще стане готово цялото направление от Свиленград, Димитровград, Пловдив, до септември са проектите, които реализирахме през програмния период 2007-2013 на оперативна програма Транспорт. Завършват се проектите, буквално до края на лятото ще са готови и от Порт Бургас, пак през Пловдив в септември. В момента са обявени тръжни процедури за участъците септември, Елин-Пелин, София, Драгоман. Тоест крайната цел е по южното направление да вържим сръбска и турска граница, съответно и гръцка, и пристанище Бургас. Имаме проектна готовност, разбира се, за проекти в Северна България, но към момента нямаме финансиране. Това са тежки проекти. Имаме готов проект за реализация, ако успеем да намерим финансиране по Варна-Русе. Добре, сега ясно, че южният проект е този, който в нормално обозримо бъдеще ще бъде готов. Това обаче как ще се отрази, например, на БДЖ Товарни превози? Ще даде ли глътка въздух в този дисбаланс? Защото, например, ще може ли камиони да се качват на Капитан Андреево на влак и да слизат направо на Калотина, което хем работа за БДЖ Товарни превози, хем по-малко камиони поне транзитно преминаващите по нашите пътища. Това е услуга, която се практикува в много европейски държави. Има включително държава, тя не е от Европейския съюз, Швейцария, където пък транзитният трафик на тежкотварни превозни средства на колела се задължително минават на влак отгоре. Но тази услуга най-вероятно предполагам, че до 2 години вече ще може да бъде предлагана от инфраструктурата. Ние предвиждаме изграждане на такъв терминал на Свиленград, такъв има изграден на Калотина. Вероятно на Русе ще се изгради такъв терминал допълнително и както следва на Видин, така че да може този тип рола превози и тази услуга да бъде предлагана за транзитно преминаващите. Там обаче, освен БДЖ Товарни превози, тази услуга вероятно ще я предлагат всички останали частни оператори. В крайна сметка за държавата е добре, когато повече подвижен състав се движи върху инфраструктурата, защото всъщност те си плащат такси, които пък инфраструктурата събира и си увеличава приходите. Така че това е действително една много, много добра услуга от всяка една гледна точка, и екологична, и по-малко трафик ще има по магистралите, по-малко щета ще се нанася на пътя. Има една теза, че през годините държавата е била едва ли не зла мащеха към БДЖ Товарни превози. Не само към товарни превози. По принцип тенденцията
за последните 20 и повече години е била да... Аз не знам дали злонамерено е направено, но по принцип и товари, и пътници са измествани към автомобилния и автобусния превоз. От една страна, тук основата идва от, аз мисля, че предното предаване при вас го развих като теза, различния начин на таксуване. Това, което е в другите транспортни сектори, то там идва един дисбаланс. Това, което е в другите транспортни сектори, като железница, летища, пристанища и интермодални терминали, когато те предоставят услуга и събират такси за тази услуга, техните такси, които събират, са винаги разходоориентирани. Те не могат да бъдат под себестойността на услугата, която предлагат. В пътищата не е така. В пътищата има една фиксирана цена, която в момента е винетна система. Дай Боже да мине на колегите по-бързо процедурата за тол системата. И примерно, ако пътищата събират фиксирано около 200 милиона за годишно от винетки, това абсолютно не е достатъчно. Се налага държавата да им помага за допълнително поддръжката на пътищата. Ако въведат тол системата, тогава ще стане справедливо, балансирано разпределение върху таксите по различните видове транспорт. Тогава вече товари и пътници сигурно ще се върнат и към влака, защото докато особено за транзитния трафик, по доклад от Световна банка 50% е транзитния трафик на камионите през страната. Ако за транзитния трафик спре да бъде 10 евро дневно преминаване през България, защото то след България вече става по 70-80 евро, стигайки до Западна Европа, ако това се промени, бъдете сигурни, че голяма част от товарите ще се върнат към железопътния транспорт, защото тогава той ще бъде атрактивен. Тогава вместо 50 тира да минат през държавата, ще мине един блок влак с 50 камиона отгоре. Добре, но в същото време, докъде стигна процедурата пред Европейската комисия, т.е. поискахте нотификация в приходите от концесията на летище София да ги ползвате за държавна помощ на железниците? То всъщност това е сложното на идеята ни, на концепцията ни за погасяване дълговете на железниците и разбира се устойчивото и стабилизиране, защото паралелно се движат няколко процеса и всъщност единия, многократно сме изговаряли, че нашата идея с приходи от концесия на летище София да погасиме тези задължения. Процедурата е почти пред стартиране за концесия на летище София. Паралелно с това обаче дори физически ние да имаме пари, няма как да ги предоставим на железниците, тъй като това е държавна помощ и трябва да минем през така наречената нотификация в Брюксел. Искрено се надявам, че до няколко месеца и тази процедура ще приключи по нотификация в Брюксел, защото там предоставили сме всички документи, които ни изискват. Те са съгласни да държавна помощ да разрешат на България за железниците, но те примерно казаха, окей, за да не идвате всяка година и да искате всяка година да ви разрешаваме да помагате с държавни пари на железницата, докажете ни, че поне в средносрочен план, да кажем 7 или 10 години, тази железница ще се развива нормално, няма да фалира, няма да изпадне в несъстоятелност. И ние затова изготвихме една стратегия, тя е 7 годишна за железниците, където разбира се имахме малко проблеми, понеже не можахме да предоставим финансова обосновка към тази стратегия. Министерството на финансите респективно пък ни отговори, че излизаме извън 3-годишната бюджетна рамка и затова не могат, но в крайна сметка и без финансова обосновка достатъчно аргументирано убеждаваме колегите в Брюксел да ни разрешат тази държавна помощ и съм убеден, че в рамките на няколко месеца те ще дадат. Тоест оптимистът, че това ще се случи? Почти да. Значи, ако не ни разрешат държавната помощ, ще направим, давайки пари на БДЖ да си платят дълговете, ще сме в нарушение. И искрено се надявам да приключат позитивно тези преговори. От там нататък вече в зависимост от приходите, които ще получим от концесията на летище София, имайте предвид, че дълговете на БДЖ от предишния мандат ги заварихме 850 милиона, към днешна дата са около 400 и няколко. Тоест намалени са половина. Намаляват, респективно, понеже за товарните превози говорихме там, също намаляват задължението, но пък и намалява и пазарния дял. Така че... А защо намаляват този пазарен дял? Какво показва вашия анализ? Подозирате ли, че, например, някой се опитва така да откъсва каквото може от...
Значи ние затова, като събрахме, взехме решение повече да не коментираме. Ако има кандидат за приватизация, има. Ако няма, да приключи вече този процес, защото тя компанията, като стои във въздуха, нали, чака се нещо да се случи. Клиентите първо не искат да сключват дългосрочни договори с нея, защото не знаят какво ще се случи, как ще се променят нещата. Работниците не са мотивирани да работят, защото те не знаят какво ще се случи с компанията. Ще става ли частна, ще остане ли държавна. Самата компания пък не може дългосрочно да си пусне процедури за ремонт и за всякаква друга дейност, която е ежедневие. И за това в крайна сметка отговориха ни, че няма кандидати и затова тръгнахме така. От друга страна, основните задължения стоят в холдинга, но те са разпределени в пътнически и в товарни превози. Задълженията намаляват и в крайна сметка би могло да остане достатъчно свободен ресурс, през който ние да си позволим да стартираме и процедура за закупуване на нови влакове, които касаят пътнически превози и да не се налага да си взимаме под наем. За да се ползват високоскоростните трасета. Всъщност, твърди се, че около 20% от служителите трябва да бъдат съкратени при оздравяването. В същото време обаче казвате, че за всички има работа. Това работа на синдикатите и ръководството на БДЖ ли е да стиковат този процес? Да, точно така. Те си знаят в детайли по кои дейности какво може да бъде оптимизирано. В същото време в инфраструктурата пък има, да кажем, за определени дейности незаети щатни бройки. Голяма част от тези хора могат да бъдат пренасочени там. Така че синдикатите обаче като че ли не могат да се разберат помежду си. Вие виждате ли необходимост в един момент да бъдете арбитър между тях, за да стигнат и те до някаква по-единна позиция? Вратата ми е постоянно отворена. Налагало се много пъти и продължавам да го правя, включително и миналата седмица. Тежка среща имахме, около 4 часа. Крайна сметка, щом е в интерес на доброто бъдеще на железниците, намираме пресечните точки. Миналата седмица тук бяха представители техни. Така казаха, че проблемът е, че непрекъснато се сменят ръководствата на БДЖ от всяко правителство и че назначавате хора, които въобще не били навътре в системата. Аз нямам забележки към сегашното ръководство. То е същото, с което работех и в предния мандат. Виждайки показателите, сега действително намаляването на задълженията на дружеството се дължи пък на нереализирани инвестиционни мерки, ненаправени ремонти, не закупени нови вагони или локомотиви, така че, но нямам някакви сериозни пропуски, не виждам в колегите, вършат си качествено и отговорно работата. Въпросът е обаче тази стратегия е 7 годишна, след това да има приемственост, за да може да разчитаме, че нещата ще се развиват устойчиво. Това е най-важното, особено в сектор железници, да има наистина приемственост. Проектите са тежки, те излизат, тяхното реализиране излиза извън рамките на един нормален политически цикъл или мандат и трябва действително тук да има приемственост. В случая мога да кажа, че дори самите ние сме осъществили такава приемственост, защото всъщност една част от проектите, които са в това южно направление, са започнали по програма ИСПА, когато е бил министър господин Мутафчиев и на практика ние сме ги продължили, което показва, че и не случайно тази стратегия мина в комисията в Народното събрание 100% подкрепена от всички политически партии, което показва, че всъщност темата железница намира пресечна точка между всички политически партии, между хората, които се занимават с нейното оздравяване. Добре, благодаря ви. Разговорът за железниците ще продължим и утре, когато тук ще бъде генералният директор на Българските държавни железници, именно за да говорим и с него по темата. А сега кратко прекъсване от програмата. Следва изненадата около Евровизия.